Какво става, хора? Аз съм Powerman BG, чакайте, че не си знае. Да. И днес, както виждате, ще играем Clash Royale. Както виждате, отново съм 6-та арена и имам една изненада. И тя е, че има много нови карти. Да започнем първата карта, която е много силна и ми се падна от Free Chest-а. Тя е трите мускитарки. Следващата карта, която ми се падна и много се изкефих, тя беше от Clan Chest, а именно, да, легендарната карта Далога. Също така, да не повярвате, на 7-ма арена тя ми се падна X-Ball, тогава бях 7-ма арена и то от Free Chest. Нищо ново до сега, освен че се апгрейднах доста карти и като цяло имам доста кора в дек, ето го. Но в момента се играя тук на тренировки, бидейте не ми взема нищо, с един трол дек и се опитвам да го науча как да го използвам по-добре, понеже ако имате зап, стрели или далог, декът ви отива на празно, защото както видяхте, декът изисква 1,8 елексир и картите в него всичките са или по 1 елексир, или по 2 най-много. Това е. Ето както виждате сега, той ме прецака атаката, но да, ето виждате, нищо просто не можах да направя, но този дек като цяло не е за атака. Но може да го използвате, когато човекът е без никакъв елексир и няма какво да направи, освен да ви пусне нещо като зап, ама ако го фанете в такъв момент, в който да няма никакви такива карти, които да могат да му помогнат, за да бутнат вашата атака, той ще е прецакан и няма просто да може да направи нещо. Но разбира се, тук знаете, че и картите трябва да се ви апгрейднати, защото ако не са, просто ще заминавате, нали? И няма как да го победите, защото всички карти са хубави, когато са апгрейднати. Моята философия. Сега, ето виждате, той си изхъбя тук стрелите за нищо, но сега ще изчакам да дойде последната една минута, където елексирът се умножава по 200, тече 2 пъти по-бързо. Тук малко ще се избазикам с него и ще се полегава като цяло, за да може да го избазикам малко. Бомб. Точно ще да пусне едната такова. Но да, както виждате, аз съм обутнал повече. Това, че е 7 левел, ако питате мен, правим малко предимство. Не е много голямо, но не е малко. Защото 200 или колко демидж там, демидж хъпа, променят нещата, както знаете. Добре, тук един... те виж къде го пусна той. Тан. Вече е почна по двето, не го усетих. Виждате колко бързо ми зареждат всички карти. На него му зареждат така, но не винаги, както знаете, ще му се падат карти, които на него да му са полезни. И както виждате тук, не можах за малко. С Богом ми казвам на Бейби Драгонът малко ще ме озори, нищо не съм казал. Добре, спри се, бе, майнак. Трябва да му спра балона да не удря. Хора, прецаках се. Както виждате, декът изобщо не е хубав за игране. В смисъл, той е трол дек, ако играете с приятел да го тролвате. И да, това е ето го дек, както виждате. Както виждате, мирора ми е левел 1 и стои просто защото не изисква елексир, в смисъл да го брои като, да знам. Ако го махна и го сложа примерно, сложа Кингстъна на място на него, виждате дека става 2,0. Но ако сложа пак... къде си бе? Не по елексира така, огледалото. Виждате дека става на 1,8. Да, фарсприт са 7 левел, скелетона е 6, знам може да сте и по-големи вашите. Гоблина е 6, запа е 7, спир гоблина е 6,
Рейдж е втори, можеше да го направя трети, но не можах. И диалогът е първи левел, надали скоро ще стане втори, но и не ми трябва, предпочитам нова легендари карта, отколкото да апгрейдвам някоя. И много се надявам скоро време, защото искам да ми спадне много Ice Wizard-ът. И ако не е Ice Wizard-ът, майнера или каквото и ще да е, само да е легендарна, понеже според мен тази карта доста хора е таковат. Почитат смисъл, доста много хора им харесва и се радват, ако им се падне. Но ако питате мен, тази легендари карта диалога е най-тъпата, нищо лично към тези, които я харесват, но замислете се колко демидж прави, нали, бута скелета на армията или гоблина, но да, не може да бутне чак, нали, две елексира, да, с две елексира ще ви помогне, но и Запа може да ви помогне с две елексира. Сигурно ще кажете, да, но Запа бие повече демидж, бие повече демидж по играчите, бие по-малко демидж по тауъра, докато тя по тауърът бие 96, но не ме кефи като карта, просто тъпа е. И да, това може би е за този клип. Хора, забравих да кажа честит Великден и Разпети петък, то след Разпети петък, но малко се закъснение. Честит Великден, весело изкарване на празниците и до скоро!